Окей. Един истински бербер стои пред вас. Намираме се в един резорт, който е в средата на пустинята и след това се запътваме към Асал пустинята. Вътре е около 2 км някъде. Ще яздим камили и ще пренощуваме там, в пустинята. След това се връщаме тук до този резорт да се вземем нещата. И пътуваме обратно към Маракеш. В момента се намираме до границата почти. Мисля, че града се казва Медоуска. Следва Жесток. И така, следва Жесток райд с камили. И... познайте къде сме? А, камилите. Не е много жегаво, понеже го правим това към 6.20. Някъде около 40 минути на камилите и после на кемпа, къде че спим. И момента, в който ви закъса колата в средата на пустинята. Ама се чудя за тия хора, които са вътре. Кво ли им е сега? Затова най-добре тя мирна колата. Е, са пич. Бай! Бай! Тата, слухи ма. Скачи са камилата. Това го видяхме лайв. Как е подаръка за рождения ден? Африка! И така в пустинята Сахара сме, близо до границата, гледахме залеза, който видяхте преди малко. Вземем кратка почивка и продължаваме към нашия къмпинг. Много яко, имам чувство, че няма край. Препоръчвам го горещо на всички, много е готино, заслужават си, мисля, че беше към 90 евро някъде цялата екскурзия, което е нищо, понеже реално това се случва един път в живота. Така че, да, може би сме около 12-13 камили в редица, движим се малко, единственото лошо нещо е, че не е за мъже. И така. И така,
пристигнахме в нашия луксозен хотел. Това ще на вечерята в палатки. Нещо е такова. Тук бяхме наредени преди това. И така, ще хапнем и ще проспим тук. В средата на Сахара. Скими. Какво е това? Шхал аткунок в балик, шхал атшва. Ай, замбода, какво сме тинче? Very muscular neck. You know that smells? И един часа през нощта трябва да легнем някъде. Това е нашето легло. Може би ще спим отвънка, понеже е мега топло вътре. Но си хванахме нашия нов приятел.